Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои. Предаването се излъчва с съдействието на Клима 1, Кооперация Инвестиционен Алианс, tennisshop.bg. Димитър Кузманов, пловдивският тенис талант, който на 25 годишна възраст вече има зад гърба си няколко години, в които е втора ракета на България. 17 титли от веригата на ITF, 3 участия в основната схема на София Оупън, полуфиналист от силния турнир от веригата на ATP в Буенос Айрес, Аржентина от 2018 година. Мико, както е известен сред тенис средите в страната ни, е на второ място в вечната ранглиста за най-много победи за националния отбор на България – 16, като същият показател към момента има и Григор Димитров. Димитър Кузманов прие поканата на Пловдивска телевизия Тракия и предаването Кухнята на новините, в което говори обширно за себе си, изминалия сезон и предстоящия турнир в София между 3 и 10 февруари. Ако можеш да избираш срещу кого би желал да се срещнеш, без значение от каква фаза на София? Определено, може би с Стан Вавринка. Кузманов коментира и отказа на Григор Димитров да участва на София Оупън, както и отсъствието на бившия номер 3 в света от мачовете за Купа Дейвис в последните няколко години. Аз знам, че неговата амбиция и амбицията на неговия отбор е да бъде номер 1 в света. Нико, има един въпрос, който тормози много любители на тениса в България и все още може би те не получават адекватен отговор за това. Като колега на Григор Димитров, подкрепяш ли решението му и как си го обясняваш да не вземе участие тази година на турнира в София? Номер 328 в ранглистата на ATP и номер 4 в тази на ITF. Какво предстои, ще разберем от самия Димитър Кузманов. Здравей, Мико, радвам се, че прие поканата на Пловдивска телевизия Тракия и предаването Кухнята на новините да бъдеш наш гост в навечерието така на сезон 2019. Същевременно сезон 2018 премина за много анализатори и специалисти. Това беше може би най-успешният твой сезон, така ли е според теб? Да, първо благодаря за поканата. Наистина 2018 беше най-успешната година за мен. Достигнах рекордно класиране, спечелих 5 титли. Достигнах първи полуфинал в края на годината на турнир от веригата на ATP Challenger в Буенос Айрес. Така постигнах една впечатляваща статистика от 51 победи на сингъл и 13 загуби, което е изключително трудно. Така че определено това е най-успешната година в моята кариера до сега. На кой турнир през изминалата година усети, че играеш най-силно? Може би в Буенос Айрес, когато достигна до този полуфинал? Да, определено. На последните два месеца от годината се чувствах така най-добре. Там взех и участие на най-много турнири от веригата на ATP Challenger. Поредни, мисля, че направих 5 или 6 поредни турнира от веригата на ATP Challenger, където всъщност започнах от основна схема, докато в началото на годината и предишните две години трябваше постоянно да преминавам през квалификациите. Това означаваше 3 тежки кръга за евентуално влизане в основна схема и вече когато влезеш в основна схема след 3 тежки мача, така силите са неравнопоставени, защото ти си изцеден както физически, така и психически. Вече когато започнах от основната схема и увереността е друга, и самочувствието е друго, най-вече си физически и психически съхранен и това ти дава възможност да се представиш по-напред и по-добре в самия турнир. На полуфинала в Буенос Айрес игра и загуби, за съжаление, от аржентинеца Педро Качин. Какво така, като се връщаш назад във времето, не ти достигна, за да играеш първи финал? Матчът беше изключително равностоен. Честно да кажа, точно в този ден не се чувствах на 100% чисто игрово. Смисъл такъв, че така топката ми бягаше, нямах този ритъм от предишните дни и това си оказваше влияние в самия матч, защото той се реши за няколко точки, но определено чувствах, че ако бях взел втория сет, който загубих след много спорван тайбрек, след като спасих няколко матчбола,
Губих с 5 на 3, успях да се върна. Мисля, че ако бях взел втория сет, щях да взема мача, това щеше да наклони много психологически везните, но съм много щастлив, защото пък показах още един път, че се боря до края. И въпреки, че губих отново с много пъти, както се е случило с 5-3 или 40-0 на него в сервис, така успях да се върна в матча, така че това ме удовлетворява. Казваш, че се чувствал най-силен в последната фаза на сезона. Причина за това ли е предсезонната ти подготовка? Въпросът ми е такъв, когато се подготвяш през зимата, наблягаш ли на това да бъдеш най-силен именно в края на сезона или просто така се получава? Не, по-скоро гледаме да изградим физическата подготовка за началото на годината, но провеждаме така наречените микроцикли, които през годината, защото нашия спорт не е сезонен, сезона е от началото на годината, от януари месец до края на ноември, това са 11 месеца, в които ти нямаш пауза, така че можеш да си позволиш 2 седмици тренировачен микроцикъл, в който така да надградиш и след това да отидеш на някакво турнира. Това се случи преди да замина за Южна Америка, бях в Барселона, където по принцип се подготвям и по принцип тренирам. Така там направих един микроцикъл и след това последните 4-5 турнира определено играех много, много силно. Как премина предсезонната ти подготовка за настоящия сезон? Наблегна ли на някои компоненти в играта си повече отколкото на други? Да, определено. Определено смея да кажа, че най-добрата ми предсезонна подготовка за мен. Имах щастието за четвърта поредна година да се подготвям заедно с Душан Лайович от Сърбия, който е 41-и в световната ранглиста на ATP. Заедно имаме общ кондиционен треньор и всъщност неговият тенис треньор водеше целият тренировъчен процес. Отделно имах шанса да тренирам с много играчи от първите топ 100, като Рамос Винолс от Испания, Марсело Гранолер също от Испания. Там, където се подготвяхме, бяха големите звезди на руския тенис, Карен Качанов и Андрей Рубров. Така че натрупах много ценен опит и работихме на много елементи, чисто технически, които все още обработвам, защото когато променяш, когато вкарваш нови неща, така е трудно да ги затвърдиш. Може би ще отнеме определен период от време, но аз съм психически готов да променя тези неща. След по-малко от месец започва дългоочаквания, може би за всички българи турнир, е за вас тенисистите София Open. Въпросът ми е следният. Какъв е план минимум и план максимум за теб, за София Open? Този въпрос седи още от началото на първото издание на турнира. Целта ми все още е да успея да преодоля първия кръг. Първата година бях изключително близо, когато загубих 3 сета, почти 2 часа и половина от Беранкис в първото участие на София Open. Миналата година така имах мал шанс, също така имаше едни много лоши съдийски отсъждания. Трябваше да спечеля първия сет срещу Жоао Солса, след което нещата, разбира се, щяха да седат по много друг различен, по друг начин, чисто психологически. Загубих 7-6 на 1, също беше много оспорван матч и всяка година чувствам, че съм по-близо и по-близо, така че това си ми остава така голямата цел, да успея да преодолея първия кръг. И вече след това, разбира се, много врати се отварят, тъй като имаш допълнително самочувствие, допълнителна увереност, разбира се, подкрепата от публиката, освобождаваш се от напрежението, от очакванията. Тази година ще бъде, може би, най-трудно от всички години, защото турнира е изключително труден. Изключително труден, ако не се лъжа, 8 играчи от първите 30 на света. Като заговорихме за миналата година и загубата ти от Жоао Солса и извън съдийските отсъждания, как виждаш мача? Какво не ти достигна, за да победиш? Може би изгубих спокойствие и хладнокръвие, защото се повлиях от съдийското решение, тъй като то беше при резултат 6 на 2 в тайбрека в първия сет, след което имах още 3-4 възможности, с които можех всъщност да затворя сета. А беше просто една точка, но тогава така се рефлектира върху мен, подходих емоционално.
което разбира се е грешка, и след това загубих 5 последователни точки, които са си чиста моя вина. Така че мисля, че не останах хладнокръвен и не останах достатъчно спокоен. Си участвал във всички издания на Sofia Open и то в основната схема. Кой измежду Соуса, Хааса и Беранкис, последните двама през 2017 и 2016 година, срещу кой от тях ти бе най-трудно на турнира? София, и чувствал ли си срещу един от тях тримата, че наистина шансовете ти за победа са в твоя полза? Било преди матча, като размисли, или по време на самия матч? Определено най-трудно ми беше срещу Робин Хаасе, второто издание на турнира. Тъй като 3 седмици преди началото на турнира не знаех дали въобще ще взема участие, тъй като имах травма в коляното. Не успях да проведа предсезонна подготовка, въобще нямах никакъв ритъм. Отделно Робин Хаас е много сериозен противник, лично за мен изключително неудобен, тъй като условията в Арена Армеец са много бързи, а пък Робин Хаас е много агресивен играч, което лично мен много ме затруднява, макар че резултата като резултат не беше толкова лош. 6-3, 6-4, ако не се лъжа, с един пробив и в първи и във втория сет, но лично аз не се чувствах добре на корта. А може би срещу Жоао Соуса миналата година, така и преди матча, и по време на самия матч, чувствах, че имам най-големи възможности и най-големи шансове да го победа. Все пак преди това бях започнал годината много добре, с финал и след това титла в Анталия. Дойдох в София перфектно подготвен. Така че мисля, че срещу Жоао Соуса така имах най-големи шансове от тези три мача. Как виждаш организационно турнира в София през годините и какво очакваш от организацията му през 2019? Смея да кажа, че турнира София Open е на топ организационно ниво. Това го казвам не само аз, това го казват много играчи от самия тур. Дори мога да дам един пример, когато бях в Барселона. Така, всички играчи, с които говорих и споделих, че в програмата ми следва Sofia Open, след няколко седмици изразиха учудване и възхищение. Дори тези, които не са били в София, знаят, че турнира е перфектно организиран, условията са на много високо ниво, знаят, че има висок зрителски интерес. Това всъщност мисля, че беше едно от разковничетата миналата година, когато турнира беше под въпрос дали ще бъде предподписан новия договор, когато българската публика показа, че е много компетентна и на финала дойдоха 10 500 човека срещу така небезизвестните за хората Басич и Марио Шкопио, което показва, че така българския фен, българския тенис любител е вече доста компетентен. Все пак, нека не забравяме, че тази традиция почна от турнира на шампионките, който се проведеше няколко години в Арена Армеец и сега вече 3 години подред Sofia Open, и зрителският интерес се увеличава всяка година. Така че всички са на мнението, че Sofia Open е на много голямо топ ниво. Като турнира в София започне с играчите, които само до сега са заявили участие, кой според теб е големия фаворит? Да, много хора ми зададах този въпрос. Трудно е в спорта да си каже дали има изразен фаворит, тъй като вече силите са толкова изравнени. Но ако гледаме визитките на играчите, Стан Вавринка е фаворит. Все пак 3 титли от големия шлем, бивш номер 3 в света. Миналата година, когато взе участие, това му беше първият турнир след контузия, така че не беше в оптимална форма. По време на сезона така натрупа доста мачове, изигра много турнири. Вижда се, че така вече има ритъма, който сме свикнали да виждаме от най-добрите му години. Така че мисля, че той е много голям фаворит, но не забравяме младите звезди, които идват, Качанов и Стефанов Циципас. Все пак Качанов победи Новак Джокович на последния Мастърс. Циципас също е играч от първите топ 20. Така че, но ако гледаме на визитни картички, определено Стан Вавринка е големия фаворит. Ако не дойде някой от
голямата четворка или петица, така наречена, защото все пак се пази още една лод карта, която организаторите чакат развитието на Australian Open. Как виждаш израстването в последните 12 месеца на нашия съсед Стефанос Циципас? И ако приемем, че ще играеш с него в първи кръг, как би подходило в матча по-конкретно? Развитието му е огромно. Аз го познавам от преди, може би 5-6 години, за първи път така го срещнах на турнир от веригата Futures в Гърция. Не съм играл, но той играеше на същия турнир. Той е по-малък, сега не съм сигурен точно на каква възраст е. Мисля, че е на 20 години, ако не се лъжа. Което на 20 години да бъдеш в първите 20 в момента с тази огромна конкуренция е изключително трудно. Но това, което гледах през изминалата 2018, особено на турнира в Торонто, където достигна финала, където направи невероятни победи, стила му на игра доста подхожда на този на Роджер Федерер. Все пак изпълнява бехен с една ръка, висок, ръстов, много техничен, много агресивен. И ако трябва да се срещна срещу него, ще им бъде много трудно. Трябва може би да поддържам много високо ниво на игра дълго време, дълъг период от време. Лично за мен, аз не обичам да срещам играчи, които са прекалено агресивни, какъвто е той. Така че лично казано бих предпочел да го избегна в първия кръг. Ако можеш да избираш срещу кого би желал да се срещнеш, без значение от каква фаза на София? Определено, може би с Стан Вавринг. Той ще е поставен най-вероятно в първия кръг, тъй като първите 4 почиват, което значи, че бих могъл да го срещна в евентуален втори кръг, което за мен би било сбъдната мечта, ако евентуално постигна победа в първия кръг, втори кръг да излезе срещу човек, който е носител на титли от големия шлем в България, в тази невероятна зала Арена Армеец. Именно затова за мен би било сбъдната мечта. На какво ще разчиташ в София? Имаш ли вече изграден план как ще подходиш към турнира? Ще задам и така по-конкретно въпроса. Ясно е, че жребият е сериозен фактор, но така или иначе противникът в първи кръг ще бъде сериозен, неминуемо. Ще заложиш на балансирана игра или ще рискуваш повече? Определено зависи срещу кой играч ще се падна от заявените в турнира, което ще стане ясно 2-3 дни преди самия турнир, което е плюс, тъй като ще имаш така достатъчно време да се подготвиш психически, тактически и да излезеш с някакъв подходящ игрови план. Както казах преди малко, ако се срещна срещу играч, какъвто е Циципас, определено ще трябва да поддържам по-агресивна игра за по-дълъг период от време. Ако се падна с някой като играч стил, като Жоао Соуса, както беше през миналата година, трябва да съм подготвен на дълги, тежки разигравания, не толкова агресивни, така че всичко зависи от това срещу кой противник ще се падна. Чувстваш ли в момента, че си в добра форма? В момента се чувствам, да, в прекрасна физическа форма. Както казах, все още работят някои технически елементи, които ще имам възможност така да, както си казах, да ги пробвам, да ги тествам през следващите 2 седмици, тъй като в неделя заминавам на 2 турнира във Франция. Така там се надявам да изиграя колкото се може повече мачове, за да съм добре подготвен за турнира Sofia Open, защото най-важното в нашия спорт е игровата обстановка. Така че се надявам колкото се може повече мачове и сетове да изигра преди турнира. Мико, на големите турнири най-големите играчи разчитат може би най-много на най-силните си качества. Кое според теб е твоето най-силно качество, твоя най-силен компонент в играта? Може би психиката. Аз съм изключително стабилен. Най-голямото ми, може би най-ценно качество е, че никога не се предавам. Играя до последната точка, независимо от резултата, и това определено рефлектира върху опонента.
тъй като той знае, че не може да се отпусне, трябва да прави удари, които може би са повече от това, което той може, за да спечели точката. И мисля, че това е моето най-голямо качество, чисто ментално. Като колега на Григор Димитров, първата ракета на България и най-голямата звезда в българския тенис и в историята му, как оценяваш изминалия сезон за него? Много хора казват, че сезона му е така злополучен, неуспешен, някой казва дори провален. Но пък и много хора не си дават сметка какво е да бъдеш сред елита на световния тенис, първите 20 на света. Така българин е свикнал, българин е максималист и българин винаги е свикнал да и очаква от теб, без значение в какъв спорт си, да побеждаваш постоянно. Което в спорт като нашия е почти невъзможно, където процента на загуби е по-голям. Да, определено, ако погледнем ранг лист, когато си бил номер 3 в света, след това се лечеш до, мисля, че в момента е номер 20 или 21. Определено е разочарование, но пък само той си знае какво е спечелил от този така неуспешен сезон за него. Нека не забравяме, че когато той направи прекрасен сезон през 2017, така това задължава много през следващата година, тъй като ти трябва да защитаваш страшно много точки. Това е най-трудното при нашия спорт. Той не успя да ги защити и съответно така се срина толкова много в ранглист. Затова и тази четворка петица, както я наричат Надал, Федерер, Джокович, Мъри и Вавринка, е толкова успешна, тъй като те успяват да са постоянно и през всеки един сезон. Също имаш много успехи, възходи в твоята кариера. Можеш ли да направиш така някаква съпоставка и да предположиш, да кажеш по-скоро на зрителите, как се чувства, например, Григор Димитров, когато става номер 3 и през следващия сезон наистина трябва да защитава толкова точки, трябва да защитава цялото внимание световно, което се обръща на него, а и очакванията, които честно можем да си кажем, че за най-големите оптимисти бяха да стъпи на върха в тениса през 2018. Да, от личен пример мога да кажа, че именно очакванията, може би не толкова на другите, колкото на самия себе си така много тежат, след като си направи един успешен сезон, напълно нормално е през следващата година ти да изискваш много повече от себе си, а именно да надградиш това, което си постигнал през изминалата година. В неговия случай аз съм сигурен, че неговата основна цел е да бъде номер 1 в света, както неговата, така и на целия му щаб. Когато си достигнал до номер 3 в света, пълно логично е през следващата година да си целиш било то номер 2 или номер 1 в света. Той има възможностите, има екипа, им притежава качествата, доказвал го е. Така че определено това много тежи. Ако кажем очакванията и на хората около теб, на екипа, на всички фенове, на цяла една нация, това определено рефлектира и съм сигурен, че това ще го потвърди всеки един спортист, без значение в какъв спорт. Нико, може би следващия въпрос, ти си един от най-подходящите хора, на който мога да го задам. На база на всички коментари в годините, някои казват Григор Димитров, например, е за топ 20, други Григор Димитров е с класа на играч от топ 50, други казват Григор Димитров е игра с класа в топ 5 или топ 3. Това го казват както експерти, понякога, може и в повече случаи любители. Ти като професионален тенисист, то на доста високо ниво, какво мислиш по въпроса? Според теб от това, което си наблюдавал за Григор Димитров, каква е реалната позиция, която той може да преследва и това да бъде обективно за неговата класа? Определено, мое лично мнение е, че той може да бъде всяка една година в първите 8 на света. Разбира се, когато си в първите 8 на света, това означава, че ти можеш да атакуваш първата тройка по всяко едно време, тъй като силите са много изравнени, пак казвам, особено в първите 8. Това се вижда и на финалния мастърс, който се провежда в края на годината, където взимат участие най-добрите, когато така се срещат само 8 и се разпределят в две групи, където играят помежду си всеки един ден.
Там се вижда колко са изравнени силите, но пак казвам, най-трудното е да бъдеш, да задържиш това постоянство през цялата година. Ако, убеден съм, че ако той го постигне, ще се задържи в първите 8 много дълго време без да излиза. А пък, щом е достигнал вече до номер 3 в света, аз вярвам, че няма случайни неща. Така че аз знам, че неговата амбиция и амбицията на неговия отбор е да бъде номер 1 в света. Щом е достигнал до номер 3, значи може да стигне до номер 1 в света. Така че това е моето лично мнение като професионалист, човек, който е доста навътре в тениса. Освен петте титли, които ти спечели през 2018 година, едно също страхотно постижение, изравни си с Григор Димитров на второ място в вечната ранглиста по победи за България в Купа Дейвис. Какво означава за теб първо това постижение и второ да играеш за родината? На първо място това е мой дълг, мое задължение да вземам участие, когато трябва за националния отбор. Никога не съм отказвал. Така че победите и статистиката и историята са следствие на самото участие. Лично този факт не го знаех, когато излезах тази година тук на кортовете на родния ми клуб Локомотив. Човека преди матча, който обявява статистики, представя играчите, диктора на събитието, в момента в който загряхме последния матч срещу Монако, каза, че съм на една победа от изравняване на Григор Димитров и съответно от второто място в вечната ранглиста. Тогава всъщност го разбрах. Така че тези неща са следствие на моята работа, на работа, която върша на корта. Определено не го крия, че това е моя голяма цел през тази година, през 2019-та, защото Тодор Енев, който е капитан на Купа Дейвис, е 17 победи, което е напълно постижимо и напълно реално да се случи още тази година. Си пожелавам да съм жив и здрав, да стана най-титулования играч на България за Купа Дейвис. Все пак не забравяме, че всъщност Григор Димитров също е с 16 мача. Така че ако той вземе участие тази година в националния отбор, може да бъдем пак изравнени заедно. Пожелавам ти го. Добре. Да го задминеш, разбира се. 101 мача, 51 победи и 13 загуби през този сезон, цели 5 титли. Коя беше най-ценната за теб? Има ли такава? Можеш ли да го отличиш някой? Да, определено. Това е титлата турнира с награден фонд, $25,000 в Позна, в Полша, която спечелих, тъй като беше първа за мен от този ранг. И така даде голям тласък след това за резултатите ми през последните 3-4 месеца. Тъй като титлата беше, ако не се лъжа, края на август. След това изиграх почти перфектни 5 чаленджера в веригата на ATP. Тя ми даде много самочувствие, много увереност, много мотивация, така че без съмнение най-важната титла за мен. Никой, има един въпрос, който тормози много любители на тениса в България и все още може би те не получават адекватен отговор за това. Като колега на Григор Димитров, подкрепяш ли решението му и как си го обясняваш да не вземе участие тази година на турнира в София? Подкрепям го от гледна точка на това, че всеки сам взима своите решения и всеки има отбора и хората около себе си, които да го съветват. Лично за мен, аз мога да кажа, че без значение в каква ситуация се намирам, дали съм в първите 10 на света, дали съм под номер 350, винаги, дали имам уайлд карта, нали, аз не взимам участие в турнира в София, нали, просто защото ми е предоставена уайлд карта. Ако по право мога да взема с ранкинг участие на турнира, винаги ще го направя и винаги ще ми е приоритет, тъй като самото участие на който иде български тенисист, лично за мен, мисля, че е мотивация. Първо за подрастващите деца в нашия спорт, в тениса, и второ мисля, че е мотивация и личен пример за всички български спортисти, за това
Мисля, че Григор е хубаво да играе на турнира винаги, когато може, защото той е в момента е най-известният български спортист в не само в България, в света. Тенис все пак е втория най-комерциален спорт след футбола. И Григор е изключително разпознаваема личност по целия свят. Няма да скрие, че където и да отида, когато кажа, че съм от България, нали, всички задават въпроса, ти ли си втора ракета след Григор Димитров. Нали. Той представлява България пред целия свят. Така че е хубаво той да взима участие, защото това е изключителен пример, пак казвам, не само за нашия спорт, не само за децата от нашия спорт, а за всички хора, за цялата нация. Турнира София, както говорихме, наближава. Каква е подкрепата? Как един тенисист българин, какъвто си ти, усеща подкрепата от публиката и доколко това наистина може да повлияе на играта в един мач? Определено, когато играеш пред родна публика, очакванията и напреженията са по-големи, което ако не успееш така да контролираш тези фактори, могат да изиграят много лоша шега. Друга пък позната фраза, която всички знаем, нали, от дома истините помагат, определено е така, чувствал съм ги и двете. И съм щастлив, че така вече имам един опит и една рутина, където мога да контролирам както и свръхмотивацията, очакванията, нали, така и да контролирам нещата по време на матч, когато си мисля, че публиката, нали, може да ми помогне и съответно да ми даде тласък да спечеля матча, защото всичко зависи от мен, когато съм вътре в корта. Всичко зависи от мен. Дали ще дойдат, да, определено, ако дойдат 10 000 човека, със сигурност е някакъв фактор, но когато излезеш на корта си само ти и противникът, и всичко зависи от тебе. Митко, за хората е много любопитно как протича ежедневието на един състезател, особено в веригата на ATP. Нека вземем за пример турнира в София. Ако, например, матчът ти е насрочен за 18 часа, какво правиш през това време? Кога ставаш? Имаш ли някакъв специален режим на хранене, например, преди матча? Колко пъти тренираш, например, ако матчът е в 6 часа вечерта? Как би преминал един твой ден? Да, това са наистина такива неща, които са много интересни от кухнята за любителите и за феновете на тениса. Специално, ако матчът ми е насрочен за, да кажем, за 18 часа, това нещо, организаторите го съобщават 2 дни преди това, тъй като има, трябва да се съобразиш с телевизионно предаване и така нататък. Програмата е почти ясна. 2-3 дни преди да излезе официално на следващия ден, нали, са уведомени играчите, след което ти почваш да си организираш деня така, както ще бъде в деня на матч. Трябва да тренираш по-късно след обед, за да си подготвен за определения час, ставаш по-късно. Ако играя в 18 часа, гледам да се наспя колко си може повече, до 8:30, след това закусвам стабилно, провеждам физическо занимание, чисто не толкова силово, колкото гимнастически упражнения, да подготвя тялото за натоварения ден. Предпочитам, много играчи предпочитат да играят 5-6 часа преди самия матч, да загреят. Загрявката е между 30 и 45 минути на корта. Аз лично предпочитам да го направя 2 часа преди самия матч, след което да се нахраня предимно с паста, ориз, неща, които са въглехидратни. Избягвам месото в деня на матча, определено. И вече чакам началото на матча. 40 минути преди матча започваш да се подготвяш физически, да разгряваш. И аз лично си оставям едни 10-15 минути преди матча, в които се настроявам психически и концентрирам се и си припомням какво трябва да правя по време на матча. Имаш ли обяснение за себе си като тенисист, защо Григор Димитров не взима участие вече много дълго време за България в турнира за Купа Дейвис? Лично аз не мога да си го обясня. Много пъти съм си задавал този въпрос, тъй като
пак казвам, програмата е ясна много преди началото на срещите за Купа Дейвис. Много играчи се съобразяват с тази програма. Говоря за много високи имена, като Джокович, Федерер, Надал и така нататък. Да, те взимат участие. Те не взимат участие също и всеки път, когато играят за страната си. Аз все още съжалявам, че той не дойде в матча с Унгария през 2015-та, да не подведа зрителите, когато играхме срещу отбора на Унгария за изкачване в първа световна група. Матчът беше в София. Така той имаше възможност да дойде и да ни помогне да се изкачим в първа световна група, където щяхме да играем с отбори като Италия, Русия, Испания. И щяхме да напишем история, тъй като никога националният отбор на България по тенис не е достигал до толкова високо ниво. Затова и не мога да си обясня така неговия отказ да играе за националния отбор. Тази година той също е поканен. Не знам дали ще вземе участие. Така вчера от медиите чух, че той има желание да вземе участие на турнира, който ще се проведе от началото на 2020 година, тъй като зрителите може би не са запознати, двете организации в професионалния тенис, ATP и ITF, така имаха доста разногласия и така се изпокараха през 2018 година. И формата Купа Дейвис се променя изключително много. Сега намеренията са ITF организират собствена Купа Дейвис, ATP организират също собствена Купа Дейвис, като всички от големите играчи са заявили участие именно на турнира организиран от ATP, тъй като там има и награден фонд, и точки, които влизат в ранглиста, докато в ITF параметрите са само финансови. Но и много играчи са против това, тъй като традицията ще се разруши. Това беше основната причина, защото ITF, в частност с Жерар Пике, който е посредник на сделката с китайците, които те направиха, искат да направят формата на Купа Дейвис като световно първенство по футбол. Всъщност да се проведе в рамките на 2-3 седмици, в края на годината, в държава, която кандидатства, спечелва домакинството, след което мачовете се играят в групова фаза на елиминации, достига се финал и така се определя победителя, както е на световното първенство по футбол. Но по този начин се губи магията на Купа Дейвис, тъй като представете си, ако например играят отборите на Франция и Италия и така както се говори, че първото домакинство на този турнир ще е в Доха, Катар, зрителския интерес няма да е толкова висок, както ако играят примерно във Франция, където ще дойдат 15-20 хиляди човека, или в Италия. Именно това се губи тръпката, губи се голям фенски интерес. Лично за нас тези мачове са много специални, тъй като като индивидуален спорт ние не можем да почувстваме този отборен дух, тази подкрепа. В нормалните турнири не е разрешено така бурна подкрепа от феновете, така че за нас през всички тези години участите на Купа Дейвис са много запомнящи се. И това не е лично мое мнение, това е мнение на всички световни тенисисти, които се обявиха против този нов регламент. Федерер, Джокович, Надал, Вавринка, всички са против развалянето на тези традиции. Да разбираме ли, че ако ти продължиш да бъдеш и през 2022 ракета на България, което е почти сигурно, освен ако не станеш първа, че ти трябва да играеш с Григор Димитров в новия турнир, който ще започне през 2020 януари. Да, това е нещо, което коментирах с играчите в тура още през миналата 2018 година, когато излезнаха евентуалния регламент за този турнир. Така много играчи изявиха така една приятна завист, защото когато имаш играч от първите 20 на света, можеш да вземеш участие именно в този турнир. А Григор Димитров на теория е тенисист от първите топ 20, което автоматично означава, че аз мога да взема, ако съм втора ракета на България, участие на този турнир заедно с него, което, както и вчера казах на ваши колеги, това за мен ще бъде сбъдната мечта, тъй като
ще мога да взема участие и да премеря сили с най-добрите играчи в света на прекрасни условия. Ще мога да взема точки за ранглиста, чисто финансово е много благоприятно. Така че надявам се това нещо да се случи през 2020 година. Наистина би било прекрасно за мен. Нико, в по-ранните години от твоята кариера си имал много контакти с Григор Димитров, включително и за Купа Дейвис. Разкажи ни, моля те, някоя интересна ситуация, в която си попадал с него, която зрителите все още не знаят. Да, наистина го познавам от много отдавна. Не толкова лично, както много хора си мислят, тъй като така между нас има 2 години разлика и в възрастовите групи като юноши имаше разминаване. Но винаги, когато сме се срещали в лагерите и мачовете на Купа Дейвис, винаги така се е държал много добре, много коректно. Спомням си първия път, когато играх с него, беше срещу отбора на Финландия в зала София в София, където това беше мое второ участие за националния отбор. И така той изяви желание, това е много интересно, той изяви желание да играе с мен в матча на двойки. Тъй като аз бях тогава все пак един от най-младия всъщност бях в отбора. Не дебютант, но все още почти с никакъв опит от всички останали. Тогава си спомням, че играхме срещу финландците, които всъщност един от тях Континен, Хенри Континен, след това стана номер 1 света на двойки и в момента е номер 5. Континен игра с Димитров на финала на Уимбълдън. Точно така. Въпросния Континен, тогава играхме срещу тях и загубихме в много равностоен матч в 5 сета. Това беше имало първи 5 сетов матч. И беше прекрасно с него да игра двойки и така много ценен опит. Митко, ако имаш и възможност утре да тренираш с 2 световни величини в тениса, кои щяха да бъдат те? Без да се замисля, Новак Джокович и Рафа Надал. Определено, тъй като това са ми двамата любими тенисисти. Новак Джокович, ако трябва да избера един, ще е Новак Джокович. Тъй като това е човек, на който изключително много се възхищавам и човек, на който един ден бих искал да приличам. Тъй като той е не толкова колкото чисто от гледна точка на самия тенис и на успех, и колкото от гледна точка на това какъв прекрасен човек е извън корта, за това, което прави за държавата си, за това, което прави като благотворителност, за това, което прави и за тениса като цяло. Така че изключителен човек и изключителен тенисист. И се надявам, много се надявам, ако вземе участие на турнира в София да се срещна или както разбрах и вчера, или ако не се лъжа днес, министър Кралев е казал, че ако не вземе участие като състезател в турнира, ще дойде за да посети турнира и да се запознае така с условията. Така че ще се радвам и би било мечта да се срещна с него тази година. Ако трябва да прогнозираш, как според теб ще изглежда топ 3 на световната ранглиста през декември 2019? Определено Новак Джокович ще бъде в тройката. Така, ако разбира се няма контузии. Много трудно е да избера другите двама, тъй като Роджер Федерер вече не е на познатото ниво, което е напълно нормално, тъй като е на 38 години. И така в турнирите от големия шлем среща доста трудност, тъй като там мачовете са много продължителни и не знам дали ще успее да задържи това ниво през тази година. Мисля, че Карен Качанов има много големи шансове да влезе в тази тройка. Така то от най-младите тенисисти с голям потенциал. И мисля, че другия, на който бих заложил определено, ще е Александър Зверев. Александър Зверев е на 20 години, първите 3 на света, спечели финалния мастърс миналата година. Да, всички казват, той няма големи резултати на турнирите от шлема. Наистина е така, през последните години той наистина не може да прескочи първата седмица на турнирите, но все пак не той е на 20 години.
Той трупа ценен опит, привлече Иван Лендъл в отбора си, което веднага се отрази на финалния Мастърс. Показа, че е много по-силен психически, направи победи срещу Федерер. Победи Джокович. Това означава, че той е фаворит за много от турнирите през тази година. Какви са целите ти лично, ако трябва да говорим конкретно в ранглистата, ранглистата на ATP, разбира се, където в момента заемаш 328 място, което не знам колко е обективно. Какви са целите ти до края на годината? Първоначалните ми цели и намерения са да се завърна колкото се може по-бързо в първите 250 на света. Там, където си извоювах и място, и там, където всъщност завърших миналата година напълно реално. И след това, разбира се, да влеза в първите 200 на света. Да падна под 200. И най-голямата цел си ми остава участие на някои от турнирите от големия шлем, които всъщност остават са Ролан Гарос, Уимбълдън и US Open за тази година. Тъй като когато промениха, нали, правилата, стана ясно, че няма да мога да взема участие на тази годишния Австралиан Open. Последните въпроси, които искам да ти задам, свързан с турнира преди София Open, именно Australian Open. Кажи ми, кои са твоите фаворити? И разбира се, нека да не пропускаме и въпроса според теб, Григор Димитров, в момента, къде е обективно да стигне там. Фаворит номер едно за мен е Новак Джокович. Първа причина е това, че той е изключително освободен психически, защото няма да защитава абсолютно нищо първите 6 месеца на година, тъй като беше контузен през миналата година и не игра толкова силно. А и това, което показах миналата година, последните 6 месеца, които взе участие, е просто безапелационен шампион, само 2 или 3 загуби допусна от всички турнири, в които взе участие. Все пак е и Австралиан Опен е турнира, който той най-много е печелил. 6 или 7 титли мисля, че има в Австралия. Пак казвам, хората трябва да внимават за новите звезди, младите звезди, най-вече за Александър Зверев. Най-вече за Александър Зверев. Очаквам много повече от него през тази годишния Австралиан Опен. Относно Григор Димитров, мога да кажа, че той е в една неудобна ситуация, тъй като ще бъде поставен под 20 или 21, което означава, че при евентуален трети кръг той ще срещне някой от първите 18. Надявам се да има по-благоприятен жребий, защото успях да го наблюдавам на турнира в Бризбейн, точно така в Бризбейн. Записа две много добри победи, беше много близко срещу Кейни Шикори, който след това спечели и турнира. И като цяло Григор има винаги силен начален сезон. В началото е изключително подготвен. Вижда се, че е работил много през зимата пауза. Така че мисля, че той може да стигне напред. Въпрос на късмет, тъй като е в много неудобна ситуация с това, че загуби доста места в ранглистите и всъщност може да се срещне с Новак Джокович в, например, в третия кръг, което е изключително тежко в турнирите от големия шлем да победиш някой от първите 5 толкова рано. И последен въпрос, ако можеш да избираш, на кой от турнирите от големия шлем би избрал да имаш най-големи успехи в бъдеще? Може би на Ролан Гарос, US Open, тъй като това са моите любими турнири от шлема. На първо място може би е Ролан Гарос, тъй като и това е любимата ми настилка. Червеното, израснал съм на червено и ще се радвам там да така, може би да ми бъде и първия шлем тази година. Лично си го пожелавам и да постигна най-добри резултати. Целият екип на Пловдивска телевизия Тракия те подкрепя и ти пожелава същото. Нико, благодаря ти, че беше гост на Пловдивска телевизия Тракия. Пожелаваме ти успех и най-вече здраве през 2019. Благодаря. Предаването се излъчи със съдействието на Клима 1, кооперация и инвестиционен алианс, tennisshop.bg.